Трета година Калина Михайлова е кмет на село Шуменци край град Тутракан. Всеки понеделник в продължение на 6 месеца тя ще ходи на работа облечена в народна носия. Поводът за решението ѝ е българското председателство на Европейския съюз. Тази идея обаче трябва да ви кажа, че сега намери реализация, но тя е в главата ми от много време. Може би в момента самия пост, който заемам, ми дава възможност да покажа това, което съм събрала много години. Напоследък вече ми идват повече негативните неща в България и смятам, че има какво да покажем на чужденците. Първата носия Калина Михайлова получава от прабаба си преди повече от 40 години. Днес тя притежава предимно облекла от Добружанската етнографска област. Колекцията включва още капански, харцойски, северняшки и тракийски костюми, както и битови кърпи. Всичко съхранява в 8 дървени ракли от едно време. Съхранението също е доста трудоемко. Задължително всяко лято ги изваждам на слънце. Напичам ги по няколко дена. Това отнема доста време. След това се прибират. С любовта към традиционното българско облекло Калина успява да зарази и семейството си. Всяка година на Бъдни вечер всички нейни близки са облечени в народни носии. Така и през лятото на миналата година заедно със своя съпруг посреща 60-годишния си юбилей. Това богатство, тази красота не бива да отива в чужбина. Тя не бива да краси чужди механи, чужди ресторанти, както не веднъж съм казала. Тя трябва да остане тук в България. Това е истинския повод да започнем да ги събираме. Факта, че на газената лампа си боли очите с това, което моята съпруга притежава, доказва силата на българската жена. И нека това, което се мъчим да съхраним, да предадем и на други родолюбиви българи и българки. Богатата колекция и подкрепата на близките ѝ я мотивират да продължава да се бори за най-голямата си мечта. Това, за което най-много мечтаем аз и моя съпруг, това е да си имаме наш музей и всичко това нещо да бъде изложено в музея. Нетрадиционната идея на Калина Михайлова не изненадва хората от селото. Виждала съм много пъти, по празници, понякога и без повод, нали? И би ме радвало да я виждам всеки понеделник. И така в продължение на години в село Шуменци, край град Тутракан, отец Михаил и Калина Михайлова съхраняват духа на българското. Обещават да предават традициите както на внуците, така и на своите съграждани и след края на българското европредседателство.